Няма смисъл си губя половината време от клипа. Така. Ако питате, що не говоря, просто някакво да кажа, все пак синглплеер, когато снимаш е много тъпо. Събираме малко пясък. Или с други думи санта. Да направим стъкла после. Да, не знам за кой събрах песка, май дай. Там си стои. Така. Първоначално, винаги кога играте, докато още е ден, трябва да съберете храна. Такова. Чакай се, какво беше още. Да, храна, дърво и това е. Вижте, някой път това се случва, вижте. Но е смешно все пак. Когато се случи. Да, и между другото може да пишете в коментарите доле на моите клипа сега, когато съм на синглен плеер, какво да правя. Тоест, само тези, които си играят в Майнкрафт. Така, второто ни стъпка е да намерим така. На мен къщата ми ще бъде тук. Крафтинг. Ще я кажа крафтинг тейбъл. Да, крафтинг тейбъл от Cobblestone. Представете си. Който е бърка някакъв път. Така. Човешко се гъш. Това е част от живота. Така. Няма много да го правим големо. Айрон. Супер. Като вижте, доста ми върви. Даже целият ден ми върви. Още повече айрон. Тук златна мина. От айрон. Тоест желязна. Айрон мина е тук. Така. Трябва хупа. Така малко пространство да имаме вътре. Май много му там копаха, ма дай. Ето е бяла светлина. Изляхме на... излязахме на светло. С една дума се каже. Така, сега следващата стъпка да мебелизирате. Така, слагаме мебели. Крафтинг. Поне един стек. В половин стек и нищо. Не половина, но просто цял стек. Така. Тук ще поставим това.
Сега, чест. И ще ти покажем какво мога да направите, ама не сега. Така. Става лоша работата. Така. Всъщност се опитвам да направя нещо, но да беше така. Добре. Явно ще караме без стълба. Ще се забракам с прави. Явно ще трябва да изкопаваме стълбички. Супер, къде излиза? Така. Следващата стъпка е да убием овца, за да може да пренощуваме. Или да трепем зомбита, докато... Добре, тук съм убеден, че няма да намеря пещера. Тук съм убеден, че няма да намеря овца. Добре, сега, ако пред мен се е респаун овца, ще бъде голяма изненада. Надали мечтата ще ми се спада. Извинете, преграхнал се. Тук е един. Хайде, елай, елай. Не мога да коснеш. О, си ми тръгнал. И... пинк. Още прасета. Така. Гаузът. Си фърлих си меч. Лоша работа. Тук може сигурно да търся до утре. Тук само такова се разпалват прасета. Иначе има да имам яко. За съжаление не ми трябва такова, а ми трябва овца. Овца, запомни, овца. Майнкрафт не ме слуша. Така. Трябват ми таки. Спайк. Спидърман. Така ми викам аз. Така супер. Така. Тук явно няма да намерим овци. Сега ще потърсим на друго място. Супер ендерман. Номер за ендерманите. Какво ще ги измисля? Всъщност играта не е че толкова гадна. За мен Майнкрафт е много яка. Стига да да играш.
Добре. И... Ако не знаеш как да играш, много яко, иначе... Ако не знаеш... Аз началото ми беше тъпащо, не знах как да играм. То също не... Па си свърлихме често, се бъркам копчетата. То прилича на селен. Зомби. Защо си бъркам копчетата? Се натискам Q-то. Така. Унази къща изоставихме. Тръгнахме на лов за това. Даже въобще не ми трябва вече. Сега търся в момента место за новата ви къща. Май няма пренощуваме. Така. Може и да пренощува, може и да не. Аз избрах да не пренощува. Добре. В нами си свърлям нечо. Така по-добре. Кокъл. Много рядко пускам лукове. Саплинг. Малко съберем. Тревичка. Ако не знаете, това кетца в момента копаем. От него правиш семена за хляб. Пшеница. Други епизод ще си на... Ето, там има айрон. И чакай. Супер. Така, ох. Така, супер. Така, ако скочи тук съм убеден, ще умра. Това не ми да направя така. Така, тук мисля да спирам епизода. Това бях аз, Dani2BG, и надявам се да ви е харесал клипа. И посещаме да се абонирате за моята страница Dani2BG-то. И до скоро!